И в шампионска лига на туй нямане. На туй нямане, майко. Туй нямане, Търново се обади. Да, добре. На туй. Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Днес мой гост е един човек, когото съм сигурен, че сте го виждали, когато стане дума за Шампионска лига или за Серия А. Никола Кацаров. Никола, много ми е приятно. Боби, на мен също ми е много драго да съм при теб. Ти идваш директно от Порто. Така, горе-долу направо от летището. Да, от летището до кафе, най-много ден от такси, тук да, си на 200 метра от нас. Какво да си на финал на Шампионска лига? Страхотно изживяването. Още повече аз го казах и в коментара си сега и с феновете, може би в началото на пандемията, когато вече мачовете си играха без публика, не беше толкова. Беше странно, някакси ни като професионалисти трябва да свикнат всичко това. Просто феновете страшно много липсват, феновете са играта в крайна сметка. Естествено, да. Това... Иначе като на тренировка. Така че страхотно наистина да видим толкова много хора около нас, макар и да не беше пълен стадиона, жестока емоция. 16 хиляди. Да, 16 хиляди, дори може би малко по-малко, че върнаха едни билети там, дойде да. Скъпичко. На Челси. Да, нормално, на Челси, да. Мито, PCR, всякакви неща. Да, бе, проблем е. Португалска бира опитали. Да, успях дори тази, която не бях опитал да си. Казваме, те надали... Казвай, няма проблем, те португалци okay. Ще им преведат после една да, сметка, аз ще напиша долу сметката, добре. Където бирите. Да, чудесно, но тъй като те и двете бири са им спонсори на първенствата в последните години, супер боки в момента на всички отбори горе на фланелките, а пък Сагреш беше преди това, така се казваше първенството. Много приятно да ти кажа, особено така по край ръката. Ех, като хубаво. Седнеш след матча, отиваш. След матча, много хубаво, да. Едни си празнуваха, други си идваха така феновете на Манчестър Сити, сядаха. Тихичко, тайничко. Да удавят мъката в бира. Имаш ли пристрастия в финала към един от двата отбора? Ти или... Абсолютно не ми го позволява работата, колкото мнозина да го мисля. Да, в принцип така, да. Ти си абсолютно неутрален. Аз си те знам, че няма, не показваш пристрастия. Не всички мислят точно така, да ти кажа. На моменти някой решава, че след като си извикаш гол за някой отбор... И ти си зад тези за него. Той като е задна ножица на Роналдо, ти какво да правиш? Не, това е футбол, ти обичаш футбола. Не, тайна, аз съм фен на Манчестър Юнайтед от дете. От такава гледна точка нямаше да съм много щастлив, нали, ако Манчестър Сити вече си има Шампионска лига, Купа на Европа, остават си без такава, но пък от друга страна, впечатлиха през този сезон, играха страхотен футбол. Манчестър Юнайтед са на светлини години от тях, мисля, че първенството показва. Е, Лига Европа на финал. Лига Европа на финал. Виж, колко малко беше. То това е извън темата, но мога ли нищо, давай, да, че в края на сезона казах един куп неща, които се случиха на колеги и никой не ми вярваше. Първо там в Италия, като беше възел за Шампионска лига, им казах, че Наполи ще се издъни, тъй като феновете на Милан се бяха предали преди Аталанта. Казах, ще видите Милан и момента ще влезе. Наполи, този мач няма как да го вземе. Казах там, че треньора на Лио, който станаха шампион и супер отбор, само че казах, че ще напусне и ще ходи да работи в Ница, още не е подписал с Ница, ама казах, че ще напусне. Е, това се чуди, защо напусна. Този човек напуска, прави ги шампион и защо си тръгва, и ти сега ми казваш. Е, я ми кажи географски само, Северна Франция там в нищото или Лазурния бряг, кое е по-имиджово и възможно за просперитет. Аз имам възможност. Ботка, председявай ги тия неща, студиото на Лазурния бряг и така. И с Вилярял беше така. Казах им, Вилярял достатъчно крив отбор, достатъчно в историята, там са ни посрамили и ето, сега се получи. Е, тук не беше посрамване. Да, окей. Беше много сериозен матч, аз се огледах, тук се вълнувах. Всеки път гледам, дори много често го мисля в главата си, да не би да изглежда, че към единия отбор, за това е на моменти, колкото и странно да е за хората, но си мисля, дали не говоря повече за едните, дали да не балансирам, ама това е, може друго ви да направим по-натално. Много е трудно, предполагам, да запазиш паритета. Всеки като гледа матча има своите емоции, особено нещата, като не вървят на добре, да веднага се вторачаш коментатора, всеки път като кажеш не срещу твой отбор на тебе ти в повече, нормално е, както се казва и ние, и аз, и ти, като седем да гледаме матчове, понякога реагираме по този начин. Разбирам хората, но се надявам, че и те разбират нас, всички коментатори, тъй като абе, не е толкова лесна тази работа. Не. Даже е много трудно. Както казва един колега, Боби Орлинов, наскоро ми каза, често казвам на приятелите, които ми мрънкат за коментари, пуснете си един матч вкъщи, заглушете, махнете звука и коментирайте 90 минути. И нали на третата реплика се почва, кое нали по-напред. Да. Така че... Аз съм пробвал, сложно е. Наистина това е сложно да бъдеш коментатор и да си интересен, да говориш толкова време, без да спреш. Това е много сложна работа, но ти спреш. Аз трябва да спирам малко повече време, че няма да някой товара хората само. Супер си. Дай да се насочим към това, за което сме се събрали, а именно най-добрите 11 в Шампионска лига. Сезонът беше интересен. Честно казвам, не очаквах Челси да станат шампиони. Предполагам, не си очаквал и ти. Да, аз го казах и в коментара си. Не мисля, някой ще се разсърди феновете на Челси. Знам, че те са много горделиви. Само че кой вярваше, че Челси ще играе финал, още докато Франк Лампард беше начало. Минах си групите лекичко, обаче никой не е вярвал, че Челси може да бъде шампион. Тухел успя за. Ама за Тухел по-късно.
късно. Да започнем от вратарския пост. Имаме ли там колебания, кой да бъде освен Менди? Еми да, аз съм за Едуард Менди. Когато имаш финалист с 9 чисти мрежи и малко статистика. Да, давай, задължително. Директно в финала, нали така? Директно въди там. С 9 чисти мрежи и третия в историята на Шампионска лига, който с 9 чисти мрежи и то в 12 мача в рамките на един сезон, първи африканец печели Шампионска лига вратар. Да, вратар. Когато сложиш тези всички неща едно до друго, няма кой да е до него. Няма как, да. Ай, плюс това... Демек Едерсон да не го... Слагам го пред Едерсон, защото все пак и Менди си е шампиона. Плюс това, че той направи много по-сериозния прогрес. Нека да погледнем така нещата. Едерсон последните години си е номер едно за Манчестър Сити, получи един куп награди. Докато Менди до преди една година беше футболист на арена, аз съм го коментирал в френското първенство. Не се изненадах, че Челси го купува, изненадах се колко бързо той влезе в титулярен състав, но поради грешките на Кепа беше ясно, че е наложително това да се случи. Чиста мрежа след чиста мрежа, както на български казваме, мач без допуснат гол, и беше страшно уверен, което в Англия ти сам знаеш, да броим Дехея, Куртуа, дори има един куп вратари, все талантливи, които отидоха в Англия, бяха неуверени. Но като той отиде, няма корнери, няма центрирания. Брутално беше, влезе директно с... От никъде. Той има невероятен бонус и за мен е една от основните причини, тъй като той си направи доста спасявания, докато нещо, което ти ми припомня, че Едерсон нямаше толкова спасявания този Едерсон, сезон. Там, така, че... там защитата беше при Сити. Без Едуард Менди няма как да мине идеалната 11-та. Нашият отбор. Добре, Менди на врата. Защитници, без които отборът няма как да съществува. Схемата ще копираме Конте. Трима централни. Искаш така. Добре, от финала пак става и Тухел така. Добре, и Тухел, айде и Тухел. Ти си още на вълна. Да. Ти още за Конте си мислиш, че Интер, нали, станаха шампиони. Знам, но направо не ми се говори. Аз си тъгувам по Конте. Нищо, че там се псуваха и ни пръсти. Той е Алегри, може да играе с трима. Трима централни. Първо трябва Рубен Диеш. Целият сезон си играше супер. Не случайно в Англия толкова го фалят, че основна причина. Основна причина Манчестър Сити да дръпне толкова рязко като прогрес. Много интелигентен, много често разбира ситуациите, знае кога да направиш пагата, кога да остане на крака, просто да съпроводи противника, много добре покрива пространство, подсигурява бековете, особено тези на Сити, знае, че са агресивни. Във всеки един компонент просто действа страхотно и е факт, че още преди години аз много четох тогава за него, още като играеше в Бенфика. Някакси дори струми се развитието му се забави, но Гвардиола знае как да работи такива играчи. Ай, виж как направи Джон Стоун зато себе си супер футболист за нещо този сезон. Джон Стоун до миналата година беше 6-та резерва вече стана. Еми така, като имаш добър човек до себе си, така и ти дръпваш напред. Да, то за това сега видеото ще се получи. Да, сега точно така, благодаря на теб. Факт, но ти за реклама. Платена. Едни пари. Тук като трябва от бирите от Португалия и сега продължавам. Аз до края на видеото ще направя много пари. Ще купа още прожектори, тук още лампи сме. Става по-голям стои. Да. Добре. Диеш, до него. Сещам се футболист, който още миналата година си ми направи впечатление. Даже не миналата и по-миналата от няколко година сам. Някак си не мога да мина без него. Винаги си го славам. Това е Маркиньос. Понякога играе и като дефанзивен, по-напред, но и като централен се справя блестящо. Миналата година вкара много важни голове за ПСЖ, особено вече там в елиминациите. Той тази е година майстор също... на това, важните мачове да вкарва. Ами трябва да имаш такъв футболист. Да, и то когато ти е централният защитник, още по-добре, тъй като той в отбрана е доста солен. Този сезон имаше малко повече грешки от обичайното, но въпреки това съм напълно съгласен. Маркиньос е задължителен, един от най-добрите централни защитници в момента за мен в света. Да, ПСЖ този път не игра финално поради съвсем други причини. Футболисти, които няма да попаднат в нашата един стол, като една десетка. Няма да влязат. Да. Отказваме. Да. Категорично. Абсолютно. Добре, до тези двамата, до Диеш и Маркиньос. За мен Антонио Рюдигер. Знам, че това звучи страшно екстравагантно за мнозина, ще кажат дарвар и така нататък, тези типичните фенски термини. Само че Рюдигер аз скоро нито съм го коментирал, нито съм го гледал своят матч. Не знам дали само при Тухел, но той е просто прероден с такава увереност, никакво колебание. Горе-долу ми напомня на периодите на Блатенк, да ти кажа честно. Mm-hmm. И той имаше такива. На момент изглежда като най-добрия защитник в света, друг път няма да го вземат и в българския двор. Но Рюдигер беше страшно. Тази година страшно, беше първото. Страшно стабилен. Сега гледам тук доста коментари дали контузия от Де Бройне нарочно там, дали срамо го блъснал и така нататък. Не вярвам да е нарочно. Тухел много там важно го използва с изнасянето на топката, го кара да бъде много смел да атакува централната линия с топка в ръка, така да отваря коридори, mm-hmm. да предизвиква съперника да пресира и така се отваря пространство. Кой да един защитник си е? Да, и той сложна задача. Сложна задача и колко защитници
петима, дето играят добре с топка в крака. Рубен Диеш и още петима ще изброим. И Рюдигер един от тях поне този сезон. Затова си заслужава според мен място от тях. Пък и горе-долу така спасва, че той Рубен Диеш обича да играе на моменти от дясно, Маркино средата, Рюдигер от ляво, те да могат и да се включват. Аз така ще ги разпределя. Нашата тактика е такава, нали? Да се включват централните. Наша тактика може да бъде каквато си искаме. Да, просто искаме. Каквато си пожелаем, и ние се, в момента се печеливше. Все... Няма как да сбъркаме. Аз мисля, че няма какво да се случи. Защитата и вратаря са готови. Първо защитата си оправи и после напред. Да, аз съм доволен, да. Много пари ще отидат за заплати. Но... Ама ти нали от бирите? Аз от бирите и от тебе. Така че въобще балхама, лохапава. Не ги мисли. Кой е твоят избор за първи полузащитник? Аз започвам с нестандартното, тъй като тези по-очевидните да ги оставим за след малко. Mm-hmm. Започвам с моя избор, това е Тони Крос. Знам, че Реал Мадрид играха само полуфинал. Тони Крос, добре. Да. Не са шампиони, не се връщам няколко години назад, когато взеха 4 от 5 и 3 поредни. Погледнах аз набързо статистиката. Много хора си мисля, че аз съм маняк на статистика, ама не. Ме интересуват някакви неща, които после ги използвам в работата и като гледам матч, да знам един футболист какво прави. Въпреки че той не игра в финал, т.е. един матч по-малко, Тони Крос има повече опитани подавания, повече направени подавания. Не е с най-високата успеваемост, мисля, че тя на Рубен Диеш 95% точни пасове. Тони Крос е 92, което пак е, нали, супер висок процент. За мен и Тони Крос към момента е най-добрия завършен полузащитник. Той може всичко. Може да се позиционира в защита, в нападение, невероятен плеймейкър. Абе, доставя ти удоволствие като го гледаш. Абсолютно съм съгласен с тебе. Този футболист е един от диамантите на Реал Мадрид. Той си една константа, която дори да има спад в отбора, той си държи ниво и това ниво е много високо. Отбор, когато влезе в криза, е много трудно дарен футболист да не последва и той тази вълна. Да, пък е трудно след много успехи да продължи. Можеш да играеш на високо ниво, да. Като той го прави и да не забравяме, че той още в Байерн Мюнхен беше супер футболист. Още тогава. Не, този трансфер тогава ме изуми. Ако трябва съм честен, не знам как Байерн Мюнхен го изуми, но на него му се получиха нещата. Правилния избор взе. Много просто е страшно добре предвижда нещата. Наскоро му гледах една, знаеш ли колко елементарна ситуация, как Кем замахна да подаде, видя, че може да изчака половин секунда, замахна втори път и тя вече защитата се беше преместила. И човека, на който подаваше му се, вече беше абсолютно сам в наказателното поле. Кажеш, кой е матч това? Е, сега кой е матч беше? Вижте, в Испания беше някой от последните, където те не успяха да спечелят дори. До Тони Крос, кой ще намери място? Аз съм за Мейсън Маунт. Мейсън. Цялостно представяне на Мейсън Маунт беше изключително добро. Не само в Шампионска лига, и в първенството. Един от любимците на Франк Лампард. Мейсън Маунт на няколко пъти вкарваше много важни голове и имаше много силни мачове, в които, нали, едва ли не. Той беше спасителя на Франки, така си го наричаха, нали. Че човек, който прави всичко възможно Лампард да остане. Всъщност Мейсън, той играе за себе си. Той играе и той показва това, което може. Този сезон се разгърна, следващия ще бъде още поне според мен. Да, би трябвало да прогресира още. Една от силите на Томас Тухел е, че всъщност той кара футболистите да намират по-добрата версия на себе си. Чисто индивидуално той ги развива. Нещо, което се опитах да обясня в коментара, не знам доколко се разбрало, но той дори на тренировките създава напълно нестандартни упражнения, различни, които футболистите не са виждали, за да ги накарат те самите да пречупят нещо в съзнанието си, да видят играта по различен начин и така да прогресират като индивидуална класа. Мейсън Маунт го прави по страхотен начин. Да си на 22 и в този състав, който има доста класни футболисти, и да те определят като двигателя на Челси, това си е супер признание. И то е много важен, така сравняваха колегите в Англия, че Фолдън е по-опасния в завършващата фаза, но че Мейсън Маунт е по-важен от гледна точка на това да създава опасните атаки за Челси. Важно е колко положения създаваш, не само колко гола вкарваш и колко асистенции даваш. Абсолютно е така, а той може да създава. Асистенцията е негова. Паса беше много добър, добре, че беше към Хаверц, а не към Вернер. И това го я. Видя ли Вернер как не си беше оценил след края на матча? Е, видях, аз го качих, даже в Фейсбук, да беше брутално. Матча започна и с това негово отигране, където той милички, той игра... Да, той не можа да оцели, той си беше защитник, отигра си като защитник, положението много... Не, той е страшно добър нападател, наистина понякога гледам го и ме яд, как пропуска. Сигурен съм, че на тренировка ги ниже от 1999 ще вкара. Обаче по време на матч направо е страшно. Ето затова и аз и ти сме тук в студиото, а не хубаво да играеш, защото не е за всеки. Е, не е за сега, боже, естествено, ние тук си говорим, да я даваме оценки. На тренировка и аз като вида там на квартала, съм много добре. О, греди работи, шат. Страшна работа. От другата страна, трябва малко все пак да сме така креативни. Аз крила този сезон Шампионска лига, да ти кажа, не се сещам много, които... Той и Мейсън не е чисто крило. Външен полузащитник, както се казва, от едно време. Той има едно крило, ама те го ползват за бек в един отбор. Квадрат. Направо не. Иначе 6 асистенции, което си е супер, те крило. Давай да сложим. Дай да намерим място за квадрат в отбор.
6 асистенции. Дай да го сложим някъде нещо, Бока. Да измислим. Ама той не знае как да застане защита. Шести сезон го ползват за бек, той още не знае. Аз му симпатизирам по принцип, обаче като гледам матч на Ювентус, пък и коментирам направо, на момент се побърква. Не може да е толкова... А, мен питаш, ти коментираш без да си фен. Да. Аз гледам и имам два счупени дивана оттатък. Направо не мога да понасим това, което се случва, но сега Алегри ще оправи работата. Добре. Дай де Бройн, той може да играе навсякъде. Да, по принцип може да го сложим навсякъде, така че да го сложим от другата страна. Еми от другата страна. Добре. И той, това е нашата схема, е идеята, че той просто от време на време ще влиза навътре, както казваме, така в среда. Точно и така. Те отзад ще остават другите около тройка. Макар че имаше леко отстъпление тази година, главно заради контузии, мисля, че той си е изключително важна фигура в отбора на Манчестър Сити. Статистика. Давай! От 10 гола в шампионска лига в кариера, 7 са в елиминационни мачове, което си е достатъчно показателно, тъй като съм фен на американските спортове, на NBA и на хокея. Там... Аз те виждам, че си висок, викам тук. Чак висок. Не, аз друго съм. Ние затова седнахме, защото иначе аз съм крачун и малчо. Да, добре, шегувам се. Аз друго съм пробвал, там един друг спорт, той в България много не върви, ханбал. Кой бе? Ханбал? Да, ама иначе много хубаво, ако направиш видео някой ден, аз ще ти помогна. Добре. Ще е много странно, че имаш три гледания. Две от майка ми и една от тебе. Общо взето, да. Общо взето така. Та, Де Бройне си има основна заслуга за това класиране на финала и всъщност за мен финалът беше загубен, той като се контузи. Тъй като те все пак второто по време, той много често, точно когато Сити зацикли, той изведнъж там успява да измисли нещо. Не, че допреди това до 60-та минута там, като се контузи, имаше някакви грандиозни моменти в матча, обаче вече той като се контузи излезе, всички останали бяха тотално загубили вяра. Ми матч с Сити остана без своя двигател, малко или много. Ами точно, ако Маунт е двигател на Челси, то Де Бройне със сигурност е двигател на Сити, като креативност, като борбеност, а и сега той говори там някакви неща, аз ги казах и в коментара си, че не му пука за това с Челси едно време, дето не са му дали шанса, ама нали се сещаш, отиваш на финал, точно срещу този клуб, сега малко или много, той не случайно... Мотивиран си. Няма, не ми пук. Не ти пук. Аз продължавам твърда, че той е един от трябва да бъде в топ 5 за златна топка и в някакъв момент не знам дали не трябва да получи такава в крайна сметка. Ими сега, ако Белгия вземат, че направят нещо на европейското и ако не, той... Те и на световно щяха да направят, пак то нещо не се получиха точно така нещата. Сега може да стане. Де Бройне, Маунт сложихме и Тони Крос. И Тони Крос. Кой да сложим още в халфата линия? Кой Канте? Не съм видял човек, който да ми каже, че Канте не му е симпатичен. И то най-вече заради това чисто човешкото си поведение. Ето да си ходи някакво обикновено. Е, сега най-нов Мини Купър, нали, обикновено това. Но, нали, спрямо останалите Ферари, Макларен и Лугините и така нататък, дой си ходи с Мини Купър. И си е супер за мен. В финала пак той не блести накрая. Накрая играш на матч. Да. За мен е най-бруталният трансфер в последните години на Челси. Как се сетиха да го вземат него? Страхотен ход. А този футболист тази година изкърти. Колкото и пъти да говорим за него, няма как да не кажем само хубави неща. Да, и те хората само като му погледнат развитието последните, са по-малко от 10 години, играе в трето ниво на френския футбол, втора лига, първа лига, Лестър, после два пъти шампион с Челси, шампионска лига, световен шампион, Лига Европа, световен шампион, и то все е основна фигура. Да, не си нека периферия, защото Ковачич. Нали знаеш колко дълго време дори тази позиция там на дефензивния халф си беше кръстена на Макелеле. А точно? Той става по-добър от него. Той е по-голям професор от Макелеле вече. Макар че Макелеле може би чисто като пасове и така нататък, може би беше по-зрелищен. Най-добрият дефензивен халф. Не мисля, че има спор. Затова казах, че Крос е най-завършен, трябва да правим разлика. Има някои, които са просто по-добри в някаква фаза на играта, но Канте в дефанзивен план. Заставане, покриване, че да знае офанзивно, точно къде той дори офанзивно играе, дори такива пасове даваше с Реал Мадрид. Нали, много често се гледат асистенциите, но паса преди асистенцията и двата бяха негови. Така че има поглед върху играта. Абе, една златна топка, може би... Головете винаги има поглед. Имат. Статистиката. Футбол игра на гол. И по тая тема към нападателите. Към нападателите директно. Един човек, който със сигурност няма как да подминем. Мисля, че Реал Мадрид не иска да го подминат. Байер Мюнхен не иска Диво да го подминат. Да, Корики. То не беше този сезон. Не, да, той един друг сезон беше. Един незабравим сезон. За феновете на Ливърпул със сигурност. И за Барселона, и там беше много незабравими емоции. Но футболистът, който тази година отново пак струши някакви рекорди, стана голмайстор на турнира, Холанд.
Ерлинг Холанд, при всички положения. Отдавна не съм виждал нападател, който завършва толкова уверено. Окей, да кажем, че поне за мен Левандовски е най-добрият централен нападател в момента. Такива завършващи удари и самоувереност, пък и физика, пък и дори има и техника, пък и елеганс. Още като играеше в Залцбург, дайте му време да се доказва. Какво се доказва? Той влезе в Шампионска лига, той е най-младият футболист, 20 гол в Шампионска лига, един куп други рекорди, карва попадение след попадение в Дортмунд, там още първите месеци. Точно от началото ми, той завърши сезона с 46 или 47 мача, 47 гола, не, някаква така статистика трябва да проверя. Още с тъпване си от Дортмунд започва с головете 2-3, той там нямаше празно. Идваш от Залцбург и се заявяваш още с първия си матч. Супер, просто играе феноменално и не мога да си представя какво те първа. Какво ще се накъде повече? Да, с него и как ще се развива. Ако продължава така, а не вземе нещо да секне, мисля, че... Всъщност се си мисля, Боби, преди много често се питах, добре де, ама като сме гледали Кристиано и Меси, от тук нататък как ще дойдат футболисти, които са на тяхното ниво или ще ги надскачат дори. Еми, такава фигура става. Друг, който също върви по стъпките на Меси и Роналдо и даже се оформя такава конкуренция между Холанд и него, това е Мбапе. Да, за мен конкуренция, за която нямам търпение да гледам всичките им сблъсъци през годините. Да ти кажа, надявам се да не са в един отбор никога. Не знам дали няма един да затули другия. В смисъл да се получи за хлупване. Да, това го има. И другия. Той Мбапе сега си страда в Париж, че има хора, дето повече ги тачат от него. Така казано, като Неймар, въпреки че той е доста по-резултатен. И този сезон над 40 гола. Във Франция, между другото, Боби го съсипаха след първата половина сезона. Един куп легендарни фигури. Много критики, да. Попиляха, че не се развива, че играе едно и също, че две години не е мръднал, както и там е световен шампион, общо взето, че никакво развитие. И той реши, сега ще ви покажа дали не се развива. Втора половина сезона. Като тук не визираме само хетрика срещу Барселона. Той беше в някаква серия, вкараше във всеки матч почти 2 гола. Точно така, да. Всеки матч бележеше. Куче влачи рейс, само че Мбапе влачи ПСЖ. Тази година имам чувство, че дори и самите фенове повече си разчитаха на головете на Мбапе. Да, разчитаха. Чакаха си на него. Неймар там рожден един, нали, той човек е повече по празници. Ходи. Мбапе няма, той не празнува. Той просто иска голове. И дори съперничеството между Холанд и Мбапе, това, което се случи няколко пъти, един я вкара 2 гола, другия вкара 2 гола. Това беше брутално. Един я вкара хетрик, другия и той търси. Малко като Меси и Роналдо. Точно така, точно така. Нямам търпение и аз да дойде момента, в който тези двамата ще заместят онези двамата. Мбапе няма как да не бъде в тази историка и май не остана един. Кое давай, не знам, аз като нападател ми е малко трудно. Аз се сещам за едно име, което се завърна в националния отбор на Франция. И тази година беше изключително важна фигура в отбора на Реал Мадрид. Те сега половината фенове на Реал Мадрид до тук спират видеото, няма да гледат последните минути. Защо? Защото за много от тях Бензема е ужасяващ футболист. Нали знаеш, че не си го харесват много. Какво не го харесват? Кое не му харесват? Аз съм така. Аз не мога да разбера какво не му харесват. Аз Бензема винаги съм му харесвал. Той в момента е един от малкото футболисти в Реал Мадрид, които имат някаква идея как се вкарва гол. Нали знаеш, какво правят в то се видя в Шампионска лига. Аз за Бензема съм много окей и си го взимам в един месец. Абсолютно, да. Значи съгласни сме, тук слагаме си го това. Той, нали знаеш, много добре може да увлича останалите защитници и Мбапе и Холанд. Да увлича и други съотборници. Да, това е извън теб. Тука си брат, не, пари, той прави пари човека. Чули са. Малко съм във футбола си. Повече иска да кара някой лев на час. Дарво не взема някой от френския национален сега да го забърсне някъде. На европейската да ми се правят нещо. Да, но не. Този сезон той беше човека, който даде надежда първо титла, защото миналия сезон Рамос беше човека, който им донесе титлата. Този сезон Бензема беше човека, който ги буташе напред. Бензема си има страхотно влияние в отбора на Реал Мадрид и винаги може да осигури голове, лидер е, чисто и като поведение. Имаме 11 боби вече. Да. Обаче, какво ни, кой ще ги води? Конте? Треньор. Конте. Ма той отпадна в групите, кой го Конте отпадна в групите. Пирло отпадна малко след групите, така че може би и Пирло няма да бъде. То по-добре Конте да ти да. От Пирло. Мисля, че тук ще се обединим около едно име, което внесе много сериозен импулс в отбора на Челси. И до някъде... Той в финала и Гвардиола малко ми внесе импулс, че обърка там схема, да обърка състава на Сити. Той дори Тухел се изненада, вика, бре! Пусна там едни халфове, развъртя целия състав. Той внесе импулс, но предполагам за Тухел говори. Тухел, да. Тухел е човек. Тухел заслужава да бъде избран за треньор на нашия отбор в Шампионска лига. Абсолютно съгласен. И това го казва човек, който принципно не харесва Тухел. Аз не го харесвам
още от... Ма аз не го харесвам! Да. Аз като дойде в Челси, така го плюш човека. Викам, то тук сега ще ги стрине да си бяха остали Лампард. В грешка сме. Още от този период в Борусия Дортмунд, той там правеше интриги в съблекалнята и такива неща. Ба, така ли бе? Да, мръсник. Страшни. А ПСЖ да не ти казвам. То там интриги няма как стоят. Не, те са такива интриги там. Там е чисто. Точно преди финала един човек беше написал. Понякога живота си дава такива втори шансове, дето не може и да предполагаш. Преди 5 месеца те уволняват и ти оп, отиваш в нов отбор, цак, цак, финал Шампионска лига, Купа на Европа и вече си един от най-легендарните треньори в турнира. Влезе в историята и на Челси, защото Челси на един са отбор, който всяка година печели Шампионска лига. Ами да, и при него, поне за разлика от Диматело, някакси си представя, че той го направил съзнание, а не като Диматело. Да, на... най-малкото Челси на финал срещу Манчестър Сити не гледаше като Челси на финал срещу Байер Мюнхен. Пълния словеш. Само отзад и отпред друг пак, от напред направи. Никола, да минем още веднъж по постове нашия отбор на сезона в Шампионска лига. Менди не пуска голове. Пред него Диеш, Маркиниус и Рюдигер също. Халфовете Канте, Кевин Дебройне, Тони Крос, Мейсън Маунт и нападението. Мбапе, Холанд и Бензема слагаме. Треньор на този състав Томас Тухил. Не може да му отречем успех. Не може, Чичото. Той е... Чичо, той се оказа на тая възраста. На колко? 47. Бе, не му лечат. Клей парите как запазва човека. Това Бавария въздуха там. И вурчетата. Не забравя, вурчета, щолени. Това е нашия отбор. Харесва ли ви? Кой футболист липсва на този състав? Кого бихте сменили? Или пък не бихте сменили никого и този състав е перфектен? Пишете долу в коментарите. И понеже тази седмица стартира Европейското първенство, няма да го подмина. Кой е твой фаворит за шампион? Моя фаворит за финалисти за шампион, да си призная, Италия. Много ми харесват с Манчини, играят много добре. Имат индивидуалната класа, добър селекционер, малко са националните отбори, които имат разпознаваем игрови стил. Тоест Манчини горе-долу, въпреки че национален селекционер, действа като все едно води клубен отбор. Ясно за италианците. Аз го казах няколко пъти, сега пак потвърждавам. И още ще италианците. Да, да. Никол, много ти благодаря за това гостуване. Последвайте неговия канал, долу в описанието ще сложа линк, така че който желае, може да се абонира. Нещата, които правим, наистина са много качествени, така че вярвам, че ще ви харесат. И това от нас. За мен беше супер удоволствие. Много се радвам, и за мен, че поговорихме за Шампионска лига. Това от нас. Аз съм Боби, това е Никола. До следващия път. Чао.